съм Илия Григоров, по-познат като Илия Григоров, а това е Мистер Фриск. Радо съм аз. Изкарахме албум 2010 година, първи албум на Лопет, който се казва Петилетка. Сега ще изкарваме нов. Да. Всякакви песни ще има, много ще разнообразни, въпреки че ще гледаме да запазим някакъв стил. Какъвто е нашия, който е... Който е всякакъв. Който е всякакъв. Но най-важното е, че ще разцепваме и това е, това е нашия стил. Мръсни електроники до супер класически хип-хоп изпълнения, за всичко ще има вътре. Да. Може ли в България човек да се издържа с музика? Би могъл, да. Със сигурност, да. Зависи да, просто хора като нас, които правят точно такава музика. Не съм сигурен дали могат. Може би ако сме по-продуктивни, може и да се издържа с това, не знам. Не знаем със сигурност, нещата много варират, така или иначе в тази страна, така че... И въобще тази сфера е така, където не можеш да имаш да си 100% сигурен, което е HR, но да, никога малко е хазартно тук, да. А в Пловдив специално кога последно сте били? Помните ли? Сме били последно... Миналото година. Миналото ще миналото да е било. Доста често. Били сме в Пловдив много пъти. Как ви се вижда сцената като публика първо? Много добра. Много, публиката тук е една от най-яките публики със сигурност. Ама това не е, защото е така за пред интервюто и камерата. Аз не се спомням на участие в Пловдив, където... Те почти всичките участвали са всичките, но на едно конкретно се спомням, което може би е било най-яката ни публика forever. Да, със сигурност. Той си има своите традиции, своите изпълнители, които са доста така стабилни. Та балканска връзка може да се засилва според нас. Надяваме се организаторите просто да засилят нещата. Що се отнася до нас, ние правим... Ние сме супер, да, няма... Не само, че няма проблеми. Правим каквото трябва, за да бъдат нещата окей, така че... И подкрепяме естествено такива... Начинаме. Лично место и мене, откакто се превърна в партия, е с различно значение. Единственото съединение, което знам, едно химично съединение. От него ме срам. Има логично обяснение, че сме в дебовия план. Метафоричното ви мнение, откъде да го знам? Само прилича на деление, а типично поведение на безлично население и проблема ни е там. В нашата държава, аз как разбирам правдата, силата да го наблюдавам, но да не вярвам това. Бурно море, трудно се отделя от тайката. По принцип съм културно момче, ама еби му майката. Какво е нашето място под просторното небе? За съжаление е ясно, верният отговор е без. Снимаме порно сред 8 милионно модно дефиле и се подписвам за верността на тези горни редове. Добре поне, че мога в огъня да наливам бензин.